Здравейте, приятели! Темата днес е амортизация на дълготрайни активи. Всички дълготрайни активи се износват или намаляват полезността и стойността си през годините на използване, поради което трябва да се отчитат амортизационни разходи. Счетоводната амортизация е процесът на разпределение или съпоставяне на цената на дълготрайните активи през времето, през което те се използват. Дълготрайни активи следва да се амортизират през техния полезен живот по един от методите на амортизация, които са два основни вида – линеен и нелинеен. Линейният метод за амортизация разпределя стойността на актива пропорционално на предполагаемия срок на годност на този актив. Този метод се прилага тогава, когато предприятието не може да определи тежестта на ползата от употребата на активите в различните отчетни периоди в рамките на срока на годност. Нелинейните методи за амортизация определят стойността на актива неравномерно в различните отчетни периоди в рамките на срока на годност. Нелинейните методи от своя страна могат да бъдат намаляващи и увеличаващи. А сега да разгледаме един пример. Нека да предположим, че товарен автомобил е бил закупен за 40 000 лева на 1 януари 2020 година. Смята се, че автомобилът ще помогне да се генерират приходи и ще се използва в стопански операции в продължение на 4 години, като носи приходи от 40 000 лева годишно. В края на тези 4 години стойността му за възстановяване ще бъде нулева, което означава, че товарният автомобил ще бъде амортизиран. Счетоводителите биха могли да отчетат разходи за 40 000 лева през годината, в която е бил закупен товарният автомобил 2020 година. Счетоводният финансов резултат обаче ще бъде изкривен, тъй като през 4 години, през които този автомобил създава приходи, няма да сме компенсирали разходите за придобиване на този автомобил. Тази таблица обяснява този случай, който не е в съответствие с общоприетите счетоводни принципи и стандарти. Вместо да следваме този график, бихме могли да приложим метода на линейната амортизация и да разпределим разходите за придобиване на товарният автомобил за периодите, през които този автомобил генерира приходи. Ето как. Това разпределение на разходите по 10 000 лева за 4 години е известно като счетоводна амортизация. Ето няколко важни неща, които трябва да разберете относно разходите за амортизация. Първо, амортизацията е процес на разпределение на разходите, а не на оценка на активите. Той не измерва спада в относителната пазарна стойност на дълготрайните активи всеки период. Той просто признава разходите за използване на актива. И второ, амортизацията също не измерва физическото влошаване на товарният автомобил. При определенето на амортизационните разходи се използват 3 фактора. Те са: първо, разходи за придобиване на активи; второ, стойност на увреждане, изхабяване или амортизация; и трето, полезен живот. Цената на нетекущия или дълготрайния актив включва цената на придобиване плюс всички необходими и разумни разходи, направени за подготовка на актива по предназначение или употреба. Стойността на увреждането е известна също като остатъчна полезна стойност или стойност на остатъка. Стойността на остатъка е приблизителната сума пари, която компанията очаква да получи от продажбата или унищожаването на актива в края на полезния му живот. Например, ако един вендинг автомат е негоден за употреба поради своето изхабяване, можем да получим приходи от неговото бракуване и изваждане от употреба, като го предадем за скрап.
Разходите за амортизация се изчисляват последният начин. Разходите за амортизация са равни на общата или амортизируемата стойност на нетекущите активи, разделена на броя полезни години. Полезният живот на дълготрайния актив е приблизителният брой години, в които се очаква активът да бъде използван в бизнес операциите на компанията. Известен също като експлоатационен живот, полезният живот не е непременно общият производствен живот на актива. Например, общия очакван живот на чисто нов компютър е 3-4 години, но много фирми предпочитат да продават старите си компютри и да си купуват нови на всеки 2 години. В това отношение компютрите ще имат полезен живот от 2 години. Трудно е да се предскаже полезният живот на даден актив поради няколко причини. Те включват износване от нормални бизнес операции, устаряване и неадекватност. Когато една организация расте бързо, нейните активи стават по-бързо устарели, тъй като компанията се нуждае от нови подобрени технологии или хардуер, за да продължи да расте. По този начин неадекватността се отнася до състоянието, при което капацитетът на нетекущите активи на компанията не е достатъчно силен, за да отговори на нуждите на нейните операции. Поради сложни нови технологични подобрения, нетекущите или дълготрайните активи на компанията устаряват и трябва да бъдат заменени. Обикновено компаниите се освобождават от устарелия актив още преди да достигне пълния си полезен живот. Тъй като прогнозирането на полезния живот на всеки нов актив е много трудно, повечето организации използват предишен опит или ако липсва предишен опит, компанията използва други научни или инженерни изследвания от известен специалист или компания. Да разгледаме следния пример. На 30 октомври 2020 година дружество Алфа закупува хладилна витрина за своя търговски обект, магазин за хранителни стоки, като цената на придобиване в ранкосклада на продавача е 1300 лева без ДДС. Издадена е фактура от продавача, а плащането е извършено в брой. Същия ден е извършен транспорт от външна транспортна компания, свързан с транспортирането на хладилната витрина от склада на продавача до търговския обект на дружество Алфа на стойност 150 лева без ДДС, за което транспортната компания издава фактура в брой. Дружество Алфа има регистрация по Закона за ДДС. Хладилната витрина веднага е въведена в употреба съгласно протокол. Ръководството на дружество Алфа има намерение да използва тази хладилна витрина за своята търговска дейност през следващите 5 години, след което да подмени витрината с нова. А ето и задачите. Първо, да се съставят счетоводните записвания в дружество Алфа, свързани с покупката и транспорта на хладилната витрина, като се има предвид, че съгласно счетоводната политика на дружеството, всички активи на стойност над 700 лева следва да се завеждат като нетекущи или дълготрайни активи. Второ, да се определят разходите за амортизация на хладилната витрина по години 2020, 2021 година и така нататък, като се използва линейният метод за амортизация. И трето, да се определи балансовата стойност на хладилната витрина към 31 декември 2020 година и към 31 декември 2021 година. До скоро, приятели!